Следващата спирка от нашето пътуване е старата столица Велики Преслав. Тя се намира на 20 минути път с кола от Шумен и предлага на посетителите уникалната възможност да надникнат в златния век на България. Градът е основан през 9 век от хан Омуртаг. През 893 г. става столица на Първото българско царство и средище на българската култура и книжовност. Впечатлява с архитектурата си и е дом на някои от най-значимите учени и художници на епохата. През 971 г. е завладян от Византийската империя и запада. Днес туристите могат да посетят руините на Симеоновия дворец и да разгледат интересни исторически артефакти, като иконата на Теодор Стратилат и Преславското златно съкровище, най-голямото средновековно съкровище, открито по нашите земи в археологическия музей. Ние разполагахме с ограничено време и затова избрахме да фокусираме вниманието си върху перлата в короната на комплекса – Кръглата църква, строена по поръчка на цар Симеон. Тя е била важен център на старобългарската писменост и православното изкуство в Велики Преслав. Впечатляваща е, много добре запазена и заслужава да се види. Напомня за отминалото величие на първата българска държава. Външните стени са обрасли с буйна растителност и самото място носи по-специална енергия. Доколкото разбрах, в археологическия музей може да видите 3D модел на Кръглата църква чрез приложение за добавена реалност и да научите за историята й по интерактивен начин. От посетителския център ни пуснаха да разгледаме останките с роката без проблем. Той много се зарадва, търчеше покрай колоните и любопитно ги душкаше. Абонирайте се за канала, ако искате да получавате още подобно съдържание и ако искате да ни помогнете да го развием. Искахме да минем по черния път с колата до Хан Крумския скален манастир и до Костадиновския скален манастир в село Осмар. Обаче, както виждате, черния път е в пократително състояние. В покрайнините на Шумен съществуват много интересни скални манастири, които определено си заслужават посещението. Най-запазените сред тях са Костадиновският скален манастир до село Осмар и Хан Крумският скален манастир до село Троица. В далечното минало тези места са били използвани от траките за светилища. През средновековието са били обитавани от монасите и сихасти, които са търсили уединение и бягство от светския живот. Според баба Ванга, тук е третият енергиен център в България след трупите и побити камъни до Варна. Съветвам ви да посетите манастирите, когато дърветата са се разлистили, защото тогава гледките ще бъдат много по-впечатляващи. За да стигнете до манастирите, трябва да направите много подробно предварително проучване на заслоните, откъдето започват екопътеките. Даже най-добре би било да се здобиете с точните координати в Google Maps на стартовите точки от прехода. Ние разчитахме на това, което бяхме прочели в интернет и на опътванията на местните, но така и не стигнахме до Хан Крумския скален манастир. Липсваха табели и първоначално тръгнахме по черен път с колата. За съжаление, ни бяха необходими точно 10 минути да се откажем заради големи неравности по пътя. В крайна сметка извадихме късмет с Костадиновския скален манастир, понеже за него имаше табели. По принцип, в повечето интернет източници пише, че разстоянието до манастира се взима за 40 минути в посока. Но нас дали защото носихме рок и в раница или защото нямаме голям тренинг, ни отне доста повече време. Препоръчвам ви да го посетите, но не с куче в раница, заради красивите гледки, които се откриват оттам, мистичната енергия и усещането да си сам с мислите си толкова нависоко сред природата.